Първо искам да поздравя Антонио Гутериш за избора за генерален секретар на ООН, да му пожелая успех във високо отговорната мисия. Още от самото начало всички ние си давахме сметка за силата на неговата кандидатура. Един изключително успешен дългогодишен министър-председател, модернизирал, променил държавата си за добро. Един изключително способен дипломат от световна класа, който показва уменията си в много тежки кризисни ситуации по света, познавайки отвътре работата на ООН. Успех и на добър час. Начина, по който Антонио Гутериш бе избран с исторически консенсус, с исторически брой гласове за, никога до сега не е имало такъв висок резултат, трябва отново да ни каже колко силна беше неговата кандидатура и ние бяхме наясно с това. Второ, искам да благодаря на госпожа Бокова и на госпожа Кристалина Георгиева за изключително достойното представяне. Абсолютно не съм съгласен, че това, че Гутериш спечели, останалите губят. Състезанието на генералния секретар на ООН в никакъв случай не е като олимпиада или световно първенство, където се раздават и златни, и сребърни, и бронзови, и окружителни награди. Тук има един, който получи доверието на съвета за сигурност и ще носи тази отговорност. Но другите в никакъв случай не губят. Аз се гордея с представянето на две достойни българки. Искам да ги окуража да продължат да представят по достоен начин България на международната сцена, както до сега го правят, да продължат да правят това, което правят. Едната генерален директор на ЮНЕСКО, другата вице-президент на Европейската комисия, финансов министър, да продължат да работят с този хъс, с този професионализъм, с това себеотдаване на световната сцена, както до сега. И трето, не съм съгласен по никакъв начин с тежките думи и драматизма, с който беше натоварен днешния ден, основно от политиците. И искането на оставка на кабинет? За мен достойното представяне на двете български кандидатури в никакъв случай не е предпоставка да се захвърляме с кал, с тежки думи и обиди. Очаквам точно обратното. Да се капитализира, да се използва набраната инерция от доброто представяне на двете българки. Спомнете си колко статии в реномирани международни медии казаха добро за българските кандидатури. Спомнете си също така колко държави се надигнаха в подкрепа. Затова, нека бъдем не балканци, а европейци. Нека в този момент отдадем заслуженото на този, който по най-безапелационен начин спечели, но и двете български кандидатури, които се представиха много достойно. Грешка ли беше от страна на правителството в последния момент да пуснат Кристалина Георгиева в тази борба? Българското правителство не носи никаква отговорност за това, че два основополагащи принципа, на които всички ние разчитахме, включително и аз като държавен глава, при избора на новия генерален секретар на ООН, бяха погазени и не бяха спазени. Всички очаквахме да бъде жена и всички очаквахме да бъде от Източна Европа. Нито едното, нито другото не се случи. Затова българското правителство няма никаква вина. Нека да си даваме сметка, че в крайна сметка изборът на генерален секретар на ООН очевидно не е натоварен само с прозрачност и принципност. Има нещо много повече. А вие защо не бяхте по-активна позиция? Няма как да била по-активна позицията на държавния глава. Аз бях този човек, който от ден първи работеше за българската кандидатура. До последния ден като държавен глава аз ще мисля, ще действам само институционално. Ние имаме българска официална кандидатура. Тя не се издига от президента, тя се издига от правителството. Но той, български държавен глава, работи. Ние направихме всичко, всичко в подкрепа на българската официална кандидатура. И отново ще го кажа много ясно. Достойното представяне на двете български кандидатури, едната индивидуална, а другата официална на българското правителство, по никакъв начин не е повод за обиди, тежки думи, захвърляне с кал. Нещо повече, ако искаме наистина да покажем, че сме европейци и демократи, нека да кажем една добра дума за тези две големи български жени и нека в българският парламент отново да има дебат за това от тук нататък в предстоящата кампания за президентските избори.
какво ще направят кандидатите за президент, какви ангажименти ще поемат, какви обещания ще дадат. Има хиляди открити въпроси. Аз съм изключително притеснен и ще бъда много ясен с вас, уважаемите медии, чрез вас и посланието към българският народ и политици. Не съм съгласен по никакъв начин да се измести фокуса от предстоящите кандидат президентски кампании. Българските кандидати за президент има да отговарят на стотици стратегически важни въпроси и народа трябва да чуе отговорите сега. Необходими са дебати, необходимо е отговори по същество. Започвам най-малкото с това, че българският народ отдавна чака да чуе от своите кандидати за президент. Какво мислят те? По въпросите от дневния ред, кризите в Европа, кризите в региона, външната политика на България, как да направим така, че надградим българската икономика, как да направим така, че българска демокрация да се обогати. По всички тези въпроси са необходими ясни и категорични отговори. Ако следващия президент на България ще бъде избран в една изцяло негативна кампания на изкуствено противопоставяне на две големи българки една на други, или наляво с дясно и на левски с ЦСКА, българският народ не го заслужава това. Българският народ заслужава, да, нека Народното събрание тегли чертата на тази кампания, с която аз мога да кажа, че първо като държавен глава аз бях изцяло запознат, правителството ме информираше за своите ходове, аз съм част от взимането на решение и ще го кажа много ясно, носи и своята отговорност, но не се срамувам от нищо, защото в лицето на държавния глава България подкрепеше официалната кандидатура на България безапелационно, по всички възможни начини. Същевременно обаче идват президентски избори, останаха 30 дни. Уважаеми политици, много ви моля, не замазвайте нещата с излишни противопоставяния, отговорете на хилядите въпроси на българските граждани към новите кандидати за президент. По всички въпроси от дневния ред на българската политика и международния ред. Това е моето послание. Президента Путин направи някои много сериозни изказвания, свързани с обстановката и поиска изтегляне на позициите от предходната година. Това може ли да се тълкува като пряка заплаха? Ето една тема, по която се заслужава в Българското народно събрание да се дебатира в детайл и в подробности. И да се види не просто само поредното публично изявление на руския президент, но и логиката на всичко, което руската държавност прави в последните години. Нека да си даваме сметка, че има такава логика и България не може да бъде встрани от този процес. И нека да има не просто дебат какво е казал един или друг руски депутат, а нека да има дебат по същество. Каква е ролята на Русия днес на Балканите, в България? Дали тогава, когато се искат оставки под мотото, че се обслужват чужди интереси, всъщност не се обслужват други чужди интереси? Нека в българския парламент наистина и дебат по всички тези теми. Идват кандидат президентски избори. И тези избори не са просто само на политическите партии. Изключително много ме притеснява това, че напред излизат в момента политическите партии. Нашия кандидат, инициативни комитети, нашия кандидат. Напред трябва да излязат кандидатите за президент и вице-президент по телевизионните студия и да отговарят на всички тези въпроси, включително какво е тяхното мнение, показаното от президента Путин, а те как разчитат този сигнал. Какво е тяхната позиция по украинската криза. Каква е? Защото аз съм чул до момента, може би на двама-трима български политици, позицията по украинската криза. Всички други мълчат. Това е много опасно.